Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Алекс Калбанова, ако не се лъжа, е изпратила въпрос, който е свързан с евентуална или възможна промяна в формата на квалификациите, която да ги направи по-интересна. Примерно да се въведе Q4 в този етап от квалификацията да участват петимата най-бързи състезатели, като в Q1, Q2, Q3 отпадат по петима пилоти. Дали това няма да стане по-интересен формата на квалификациите. Нещо подобно в крайна сметка има във Формула Е, където знаете има една битка в Суперпола, след като в предварителните групи пилотите правят най-бързите си обиколки самостоятелно, при това обърнати в реда в класирането в шампионата. Мисля си, че подобно нещо в Формула 1 скоро няма да видим, защото на подобни въпроси отговаряхме за това евентуално, нали, обърната стартова решетка, изобщо промяна в формата. Смята се, че подобен тип решения не дават достатъчна възможност на най-бързия пилот с най-бързия автомобил да направи най-доброто си представяне. Идеята за успех във Формула 1 е свързана с това именно най-силния екип, с най-силния автомобил, с най-силния пилот да печели. И всякакъв вид промяна в тази посока сега с една скорост на обиколка накрая, по-голямо напрежение, може да стане по-интересно, но може и да се загуби част от чара на борбата, която има в момента. Примерно с трафика, с възможностите за изтегляне, с момента, в който ти излизаш в финалната фаза. Смята се, че за сега това, което имат като формат, помните преди няколко години имаше някакви идеи за пак размяна на квалификационния формат, е добро за спорта. И там поне може би не предстоят някакви сериозни промени. По-скоро с квалификационните състезания, които част от ръководството на Формула 1 очевидно много си харесва, се търси една допълнителна атракция и той изтегляна в събота, но тук вече влизаме в другия формат. Защо в събота? Да може да има повече публика, повече приходи и така да се увеличи общо взето интереса към състезателния уикенд като цяло. Ако се промени самата квалификация, нали, големият въпрос пак ще бъде в събота или в петък да я направим, след това да има квалификационно състезание. Дали пък в квалификационното състезание да не участват само най-бързите, да се дават повече точки. Много варианти съществуват. Като цяло идеята със сигурност не е лоша, би привлякла внимание, но от друга страна пък може би ще има и пак контрапунктове. Добре, окей, ама кой ще гледа Q1 и Q2, или ако всичко в крайна сметка, защото сега в Q1 и Q2 при някои обстоятелства, при някое развитие на квалификацията може да отпадне някой от големите. Така че, не знам, наистина трудно може да се прецени доколко една идея е добра. Виждате, че в самото ръководство на формулата търси някакви варианти, пробва с тези, примерно, квалификационни състезания тази година. Да, отзвука от анкетата, която направиха заедно с Нилсен, не е особено добър. Така че, не знам. Не знам дали ще има някаква промяна и доколко тя ще бъде, полезна за увеличаване на атрактивността. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.